казвам Свинг и отиваме да заредим. 7 часа без 15, отиваме към Андора. Да видим какво има. Vale, gracias. Hasta luego. И сега сме по магистралата. По път. Навел съм се, че гледам отстъд. Това, че съм се облякал на 7 часовия. Не знам как се вижда на колпрота, ама невероятни гледки. И сега още не излиза слънцето, 8:15, още не излиза слънцето. Умря съм от студ. Правя едно кафенце, топличко, на чайче, нещо топличко искам. И най-после излезе слънчицето. Май много се чувства слънчицето. Без слънчице е ужас. Слънчицето е добре. Те че бях замръзнал. Те ще е студеничко, ама не е като без слънце. Така. Още малко и 90 км остават, някъде сме там. И е те мъгла, да ви показвах преди малко, влизаме в нея. Да видим как ще се вижда с мъгла с GoPro-то. Това да си експерименти. Е така мъгла. Между другото, в повече моменти сме се качили в Андора. 3 години се качихме, беше затворени пътищата от сняг, ние с моторите. Беше интересно, се бяхме облекли като... Не знам колко и аз дрехи. Че зимното ми яки на мотора не може да го закопчая от дрехи. Смятай. No. Вика, нали искам да атакувам дрона с мъглата, ама не. Държат само 20 минути всяка батерия, имам две батерии по 20 минути, 40 минути. Ще ги използвам в Андора да го лета, тук няма смисъл. Бати мъглата, бати студо, да правим влиза в костите, бе, бро. Оп, тук има някакъв стоп. Не идва никой и продължаваме. Мале, тук ставаше по-гъста мъглата.
Андора 80 км, пълн с 4, пълн ще си купи той цигари, ще спрем пак. Зад нас има и други моторчета, и те сигурно са отидат към Андора. Та хубаво са ти с пари да се накупат работи, ама пари няма. Пари няма, сто се носят няма. Без ДДС се чувства, 20% почти всичко и повече е по-ефтино там. Има оферти, промоции. Опа, бати стволове, бати чулт. Айде след малко по-ще се включим. Баси мъглата, баси чулт. Още е лето, ама има мъгла. Листът. Това е Балкана. Се навали, бах си мъглата, ба. Беше по-топличко, нямаше да има проблем. Гледайте какво става. Много на дупки този път обаче. Ето към миналия път на това село приятел загуби Maverick Pro дрона. Това се беше изприщил. Търсихме по тия поляни тук 1 час. Тук на този хотел бяхме спрели. Мале. За влизане на Андора при граница. Оп.
Мале. Колко народ тия днеска е почивен ден тук и... Май всички сме отишли нататък. Vamos, ¿no? Sí, escudo era para tirar así, para aquí, para ahí. Dele el culo. ¿Eh? Vamos por ahí, que sale. Vamos. Hay que parar antes para pagar todo, ¿eh? Това вече е границата Испания-Андора. Над 10, значи 12 км, аз ги засекох. 12 км опашка имаше в влизане. Ау, чистот. Това е границата. Айде му каши меню. Явно има проверки, защото има такава опашка. Pero ¿por qué va tan lento? Estas otras veces pasamos y ya está. Joder, punto muerto me cuesta un huevo en esta puta